И за дъра пичове, аз съм Бълбегия Френц и днес, както виждате, няма измама, няма лъжа. Да, имам джаки. Виждате, нямам кутийки. Ще се върна. И хора, върнахме се. Имах малко технически затруднения. Не онлайн, някой. А, Кристиана, с която играхме днес с мастера и да. Точно така, хора, малко купи съм фармил, нали? Плюс това също да кажа, имам Рико, да. Я всъщност в предния епизод ви бях показал, че имам Рико. И вече имам 4 голд. И съм беден, така. Малко на Soul Showdown ще поиграем. Днес пак, нали, естествено. Щото... Трябва, естествено, малко на Brawl Stars. Виждам, че ви харесва игричката. С мастера бяхме снимали един епизод, който не се получи. Нали, заедно. Което не е на... Окей, изобщо. Не е Поко! Идва! Не! Ще му го отнема! Давай! О, хора! Не, много съм зле. Не. Никакъв шанс. Бягай. Аз бягам. Имаме една дайна. Малко купи фармихме с мастера. О, окей, забрал съм нещичко, ама като снимахме, нали, като днес играхме с мастера, нещо не ни беше провърбил. Пс! Шоудаун, имам ю и 10 пауъра. На кампия ли, да се крия ли, да не се крия. Рафа, къс стоиш. Дото нямаше смисъл да ме бие. Да ме отреде. Ох, бог са обони, щеш да има, ама... Нали пак ще спестявам кутийки. Нали просто защото исках да пробвам късмета си. Един приятел ми каза, че сега тези, които съм изфармал, не да ги отворя, защото му се... Нали... Защото, нали... Ще му се паднал там гаджет ли, стар пауър ли, какво беше, не помня. И нали, ми каза да ги отворя и аз ги отворих и ми се падна на джаки, което беше адски страхотното. Да, знам. Не казвам, че имам, казвам, че един приятел имаше в предния път и ми каза да се отворя кутийките, нали, в чата. Не. И му се падна не джаки, ми гаджет или стар пауър, не помня кое беше. Така че, да. Чакай, на мастер проли беше... Да, на барлито. На барлито, да, точно на барлито. Така си мисля, не помня. Да. Така че, да, имам 4 голд. Така че, което е адски малко. Айде, пак ще го отворя. Не ме винете, поне ще гледате как отварям бокс. И 34. Найс. Еми, и нали, пак ще таковам, ще си... После ще пусне една Брабол. Нали? Извинявайте, че го отворих, ама... Сега... Не, наистина, почвам да спестявам вече от... Съм на тата. От сетни на тата. Тинг! Красива си, FNAF.
Ще умра. Да, сериозно, да. Страховно просто. Минус една. Слава на Бог. Хора, още малко и бо. После тик и така. Много искам бо. Така че стига предния път. Вписаме сега в такова и да. После броба още пусна. Така че да. На интрото, хора, кажете ми долу в коментарите как да се сложа музика. Айде, де. Не мога 5 часа да я ударя. Бягай! Бягай! Не, Рико! Нямам нет. Не. Джаки, сериозно. Нита са сок. Аз по-добре да събирам кутийки. Не, нямам нет. Е, нищо. Трети пак е нещо. Куше се е. Страхотно, хора. Изобщо не е. Изобщо не е малко. И си върнах отново. Си върнах купите. Даже повече. Охо, хора. Като стана 3000, се надявам да съм по-добре, нали? По-голям про да бъда. Да пусна един браво. Се опремо ли? Хора в шопа. Кот се моляте по... Нита, моляте по-тихо. Не, не се чу. Даже имаше една пауза. Мога и да го заглуша и без това, ако искаш да знаеш. Така че, хора, да. Аз не имам приложение за обработка, така че. И така, хора, ще прави втора и втора част. Другото беше просто, нали, да видя дали ще ви хареса, така че да. Имам 1000 коин за Ел, прямо гаджета или за Барли. Аз трябва да спестявам кутийки именно, не да харча. Така че дап. Ох, 10 000. Аха. Доста. Еми, пускам мрабо, се оприма. После с Джаки. О, боже, о, шит. Не, ще умра, ще умра. И умря, сигурно. Еми да. Беше очевидно. Браво на Шели. Не. Нахаках се точно в тях. Трябваше да бъда Шели. Това много ме скипи. Йо, Примо! Браво, машина! Убия, убия! Гол! Ес, хора! И да, хора, към втора част. И, дап, към втора част ще
И да, това беше клипа, ако ви харесал, палче нагоре, абонирайте се, да. Интрото според мен се получило добре. Някой път, някъде... И да, това беше клипа, до нови срещи. Да. После.